Здравейте, в момента сме в София и естествено една от първите ни задачи е да се видим с Димитър Рашиков, който винаги е изключително любезен домакин. Почерпил ни е с поредното прекрасно кафе и сме се събрали, за да обсъдим някои от наистина много дълбоките процеси, които стават в Европейския съюз. Разбира се, изкушението е голямо човек да си говори за това какво става в България, но България е един елемент от това какво става в Европейския съюз. Затова малко ще укрупним картината и да започнем от там. В петък приключи пролетния, така наречения пролет, при изключително ниски температури и доста тежки зимни условия в Централна Европа. Пролетния Европейски съвет, по време на който по традиция основната тема беше икономическата политика, най-вече в контекста на реформираното икономическо управление, европейския семестър, така наречената координация на икономическите политики. И основното послание беше, че е нужно да се намери пак онази златна среда, която да балансира между мерките за затягане на коланите и мерките стимулиращи разходите, което всъщност е ефемизъм за наливане на пари в икономиката, нали така? И всъщност ключа, както пише и в заключенията, е изпълнение. Според теб, това не се ли повтаря вече поредна година? Как виждаш ти икономическата ситуация в Европа в момента? Икономическата ситуация в Европа е доста тежка в момента. Има известни признаци на съживяване през последния месец, но те се дължат предимно на външни фактори, на образно казано съживяването на американската икономика. Азиатските икономики се оказаха доста устойчиви. Намалелия натиск на пазарите. Да, т.е. поради външните благоприятни развития извън Европейската общност и тук се почувства някакъв елемент на оживление, доколко той е траен, първо ще видим, специално за Европа. Иначе по същество проблемите продължават да си стоят по същия начин. Тяхното влошаване обаче вече не е толкова остро. Тоест, спрели сме да се влошаваме, сега е малко... Този рязък спад на показателите, особено в Южна Европа, той е вече почти овладян. Но от тук нататък започва един много продължителен процес на оздравяване на редици икономики. И именно поради тази причина е от съдбоносно значение какви решения, какви политически решения ще се вземат, по-специално в икономиката и финансите на Европейския съюз. И същевременно това поражда и редица различия в становищата, политиките, подходите, които все още не са достатъчно избистрени. Между другото, сега покрай този Европейски съвет се възобнови този малко теоретичен спор между пропонентите на мерките ограничителните и на стимулиращите, така нареченото austerity срещу наливане на пари в икономиката. Това ли е проблема или? Това е видимата част на проблема, защото най-лесно се постига баланс чрез съкращаване на разходите и увеличаване на данъчните постъпления, но същевременно съкращаването на бюджетните разходи има едно отражение върху икономическия растеж, а увеличаването на такси, данъци и други тежести има друго отражение. Общо взето в момента сме в ситуация по последните изследвания, при която 1% съкращение на бюджетните разходи води до над 1% спад в брутния продукт. Докато при увеличение на данъците имаме някъде около половин процент, 1/3 от процента спад на брутния продукт. Тоест по-добре е да се увеличат данъците, отколкото да се ограничават разходите. Да, но това е много трудно продаваемо политически. Не само. Има едно много важно условие. Каква да е общата задлъжнялост, за да може да се приложи това? Защото, примерно, Международният валутен фонд публикува в началото на годината един документ, в който на практика признава точно това, за което говориш и ти, че прекаленото ограничаване на разходите води до спад на брутния вътрешен продукт, но от друга страна има страни, които са с прекалено голяма публична задлъжнялост. При тях как стои въпроса? При тях те също се стремат да ограничат бюджетните разходи и същевременно по този начин да овладеят в известна степен на нарастването на задлъжнялостта.
Но тук се оказа, че през последните година-две прогнозите на така наречените бюджетни мултипликатори, защото това е съотношението, когато правите съкращения в бюджета, бюджетните разходи, с колко се... Коефициента е да, вид. това е мултипликатор, да, който показва, нали, съотношението между съкращаването на разходите и спада на брутния продукт, прякото въздействие, мултипликационния ефект. И се оказа, че прогнозите са им били твърде нереални. Тоест, редица държави са очаквали, че съкращавайки разходите няма да имат толкова голямо свиване на брутния продукт и на икономическия растеж. И в момента тези прогнози трябва да се коригират. И когато тръгнете да коригирате тези прогнози, естествено е, че започва да се говори за заден ход на политиката на съкращаване на разходите. То почива на една друга теория, според която от 100% публичен дълг спрямо брутния вътрешен продукт, той е всъщност неустойчив. Оттам нататък не може да има устойчив растеж. Зависи цената, на която се плаща за дълга. Едни са лихвите по германския дълг, други са лихвите по италианския дълг, трети са лихвите по гръцкия дълг и така нататък. Това тоест не може да се сложи... Не може да се сложи, да, така ангро. Някакъв процент, примерно 100 или нещо подобно. Въпросът е, след като обслужите лихвените плащания по дълга, дали имате дефицит и дали имате балансиран бюджет. Да. Нали, това е така наречения първичен дефицит. Нали, след като обслужите лихвени и други плащания, които са чисто финансови. И дали съответно ще имате някакъв буфер, който ще ви остане за социална политика, социални плащания и други. Така че е трудно да се сложи някаква пропорция, някакъв процент и да се каже над определен процент. Това е неустойчиво. Така че тук вече си има специфика и отгоре на това имате и една динамика съобразно движенията на пазара. Но въпросното остерите ли е проблема, защото, например, точно преди Европейския съвет, когато лидерите се събраха сега на 14 и 15 март, Европейската комисия излезе с един контрадокумент на този на Международния валутен фонд, в който казвам и всъщност страните членки са могли да прилагат и много други свои политики, които защо в крайна сметка не са прилагали? Аз си спомням едно от първите интервюта, които правихме тук и когато ме попита какво може да направи Европейския съюз в спешен порядък и аз казах това, което може да се направи на хартия. Да, спомням си, това беше наистина. Значи аустеритито и съкращането на бюджетните разходи е пар екселанс правене на нещо, което се показва. Но той сега и това изглежда, че е така. Да, вие предприемате мерки за балансиране на бюджета и показвате, нали, стремите се да покажете добър баланс. Да. Нали? Така, но липсата на баланс, нали, дебаланса е породен от много фундаментални фактори в икономиката и в финансовите системи на Европа и на отделните страни, както и в Северна Америка. Те първото нещо, което тръгнаха правят в Северна Америка е да лекуват балансите. Но тези баланси се разстроиха поради редица фундаментални недостатъци, свързани с прекомерното кредитиране, имотния балон, който се разви и така нататък, и така нататък, и така нататък. И първото нещо, което вие правите, когато сте в така тежка кризисна ситуация, е поне на хартия да вържете баланса. И тогава аз точно за това го казвам. Първото нещо, което може да се направи, е да се направи това, което може да се направи на хартия. Нали, показвате един хубав баланс и казвате, ето, овладяли сме дефицита, съкратили сме разходите и така нататък, и така нататък. На заден план остават проблемите, които нарушиха самия баланс и се наложи това аустерити. Те са свързани с инвестиционния процес, с аутсорсването на бизнес извън европейската зона, с политиката на заетост и създаване на изкуствена заетост, която после изведнъж изплува на улицата. А свързани ли са с липсата на по-задълбочена интеграция в рамките на поне Съюза, икономически и паричния еврозоната, с други думи? Ами доколкото има интеграционна политика, тя се свежда до разпределение на субсидии в селското стопанство, до разпределение на фондове за научни изследвания. Нали? Тоест, интеграцията върви по едни финансови канали. Но не засяга политически канали. Тя не засяга ги, но водещи са финансовите детерминанти. Кой, колко, за какво и така нататък. Това ли е проблема?
Това е проблема. Това е проблема. Защото икономическата интеграция не означава интеграция само на финансови потоци, преливане на средства от север на юг и обратно и прочее. А и на политики, което вече е политически въпрос. Да, това означава обща индустриална политика, например, която липсва. Какво значи обща индустриална политика? Ами, все пак така се зародил общия пазар. Когато имало една обща индустриална политика, в основата на която е било съглашението за въглищата и стоманата. Нали? След което тази обща политика започва да излиза от индустриалната и другата базисна икономическа среда и започва да се пренася в политическата сфера, в финансовата сфера, интегрират се, в момента имате еврозона, монетарна интеграция и така нататък. Тоест, това са все надстройки на базисната икономика. Така че ние имаме откъсване, в известен смисъл откъсване на интеграцията в сфери, които нямат връзка с базисната икономика. Например, с индустрията, с други базисни производства и прочее, и прочее. Виждате, например, какво се получи с British Aerospace и с EADS, с консорциума. Провали се сделката. Там интеграцията де-факто доведе до дезинтеграция. Те се опитаха да обединят усилия около определени проекти и не се получи. Значи вие на индустриално ниво имате елементи на дезинтеграция. Които, наблюдава ли се които не могат да се компенсират изцяло с финансови мерки. Но ето сега Европейския съюз най-накрая стигнаха до споразумение между парламента и съвета на Европейския съюз по тази директивата прословутата за капиталовата адекватност, в която голям акцент се поставя върху бонусите на банкерите. Това крачка в правилната посока ли или просто е част от политическия опит малко да се смекчи социалното недоволство? Ами, ако трябва да го коментираме отзад напред, първо проблема с бонусите е чисто популистки. В основата на проблема е, че банковата система в Европа е дезинтегрирана. Тя продължава да се регулира в национални рамки, продължава да се надзирава в национални рамки. Ако банките имат проблеми, трябва да ги спасява националната държава с пари на данъкоплатците или по някакви други механизми. Но това е общо взето грижа на тази държава, където са банките. Тоест, системата на банките в Европа трябва да мине в друга степен на интеграция. Като каза малките компромиси, се сетих как сега точно на този Европейски съвет, който приключи в Брюксел, лидерите на Европейския съюз, имам предвид в частност шефа на Европейската комисия и президента на Европейския съвет, приеха това, което много се критикуваше, че всъщност не може един метод да се прилага за всички държави. Така, например, спомняш си, когато направих отсрочка за сроковете, в които Испания да приведе в норма своя бюджетен дефицит, тя получи отсрочка, пък други страни не получиха отсрочка и как всъщност трябва да има гъвкавост, ефемизма, който се използва, нали, за това. Това на теб какво ти говори? Така ли трябва да бъде? Трябва ли да се отчитат компромисите или трябва правилото да важи за всички, независимо от спецификите? Проблема се усложнява от ден. Постоянно все по-сложен става проблема и той става все по-комплексен. И последните анализи, които четох, е, че Европейската комисия вече се сблъсква с проблема не само на легитимност, а и на компетентност. Защото става все по-комплексно. Да. Вие имате да решавате проблеми, които са свързани с национална специфика в отделните страни. Различните сектори са в различна степен засегнати от кризата. Говориме финансов, банков, нали, застрахователен, индустриален и прочие сектор на услуги. Имате различна степен на засегнатост и на инвестициите и капиталовите потоци, които влизат и излизат в отделни страни членки. И проблема се оценя вече като все по-комплексен и тези решения one size fits all, нали? Да. Естествено е, че не могат да се приложат.
те вече започват ясно да го осъзнават, защото вече сме коя година, може би втора или трета. Повече даже. В която проблемите са в една много сложна, голяма, комплексна матрица. И освен въпроса за легитимност, кой налага и формулира и разработва дадени решения, към него се добавя и проблема с компетентността. Защото вие трябва да разработите едни решения, които да могат да отчетат цялата сложност на проблема. Вие си спомняте, когато се говореше страните да не изнасят своите проблеми и дефицити към съседните страни. Нали? Но те могат да стават по много различни канали. Така наречен спилоувър. Те могат да спилоувъра може да става чрез миграция на работна ръка, чрез миграция на капитали. Това в момента е изключително актуална тема. По най-различни начини може да става този спилоувър ефект. Нали? И в момента имате дори и криза на компетентност, защото всяко решение трябва да се обясни на всяка конкретна страна и на нейния естаблишмент, нали? Че то е правилно за нея. Нали? Че това решение, което се взима общо, макар и трудно за асимилиране от конкретната страна, нали? Трябва да се приложи. И когато тази комплексност е недооценена, започва да се компенсира с дребни отстъпки. Има ли опасност според теб? И това в момента изключително ясно става, дали защото Ирландия председателства Съвета на Европейски съюз или защото наистина тя успява да се справи с излизане от кризата, в която беше. Има ли опасност да се получи едно противопоставяне между проблемните страни? Ето тези се справят, вие защо не се справяте? До известен момент имаше така ясно изразено желание да има някакъв success story. И Ирландия се вписва. Да, тя беше тръгнала да се вписва в този сценарий. Беше тръгнала, т.е. не си сигурен, че се справя. Вижте сега, хубаво е някой да се дава за пример. Обаче генезиса на кризата в Ирландия, както ние знаем, е коренно различно от генезиса на кризата в Гърция, например. Така че не само генезиса на кризата, ами основните проблеми, които доведаха до кризата, са комплексни, нали? И които я генерират в различните страни, са различни. И вие може една от страните да кажете, ето тя е, нали, success story, нали, тя да за пример и така нататък, но как да убедите другите, които имат други проблеми? Нали, те не могат да ги решат по начина, по който подхождат ирландците. Дали са толкова други проблемите, колкото възприятието за тези проблеми? Защото, примерно, ирландците казват, и ние платихме висока цена. И те имат изключително висока безработица. Сега, може да съберете примерно 5 души, които са платили една и съща цена, но те са платили цена за различни неща. Нали? Това, че всичките са платили висока цена, не означава, че те са платили за едно и също нещо. Нали? Или че след като са платили, ще се възползват от едни и същи облаги. Така че има разлика. Нали? Самата цена, нали, че всичките са платили. Тоест подхода на Европейската комисия и като цяло на европейско ниво към всяка страна отделно, според теб е добър? До известно време е добър. До известно време е период от време или до определено ниво? До известен период от време. Колко да бъде това? Защото не знам колко да бъде, но все пак липсва така наречения мастер план. Мастер план смисъл на централно ниво или панацеята? Сега, в момента Европейския съюз работи по определени направления. Така е, да. Тя има да решава икономически проблеми, финансови проблеми, включително дългови проблеми. Тя е малко реактивна. Появява се проблем, решава го. Тя го решава секторно и така нататък. Докато ако вземем за пример плана Маршал, той е имал някаква много друга визия. Дългосрочна. Но тогава може би е било и по-лесно, защото всичко е било ограничено. Да, тогава е било по-лесно, нали? Да. Тогава едно такова възстановяване е било много по-лесно, защото отзад стоят огромни ресурси. И те са ограничени, докато сега светът е глобализиран. Нали? Когато имате един, който плаща, нещата са много по-лесни. Нали? По времето на плана Маршал е плащала Америка. Нали? И каквото кажете, това става. В момента трябва да направите един мастер план, за който трябва да плащат всички. И от тук идва големия проблем.
А защо ние да плащаме? Толкова ли да плащаме? Кои колко да плащат, нали? Какви ще бъдат резултатите и понеже, нали, имате винаги елемент на политически пазарлък при такива планове. Да. И всеки брани определени позиции, всеки иска да се възползва от определени неща, а всички трябва да плащат. Нали? Това е една така много, много сложно уравнение. Как виждаш нещата? Очаква се и през тази година да се вземат някакви важни решения. Юни месец отново ще бъде решаващ за задълбочаване на европейската интеграция. Очакваш ли някакви резки стъпки, например отделяне на еврозоната или задълбочаване на интеграцията там? Как ти се виждат нещата? Аз мисля, че проблема е, ако се опитаме да го упростиме, за да го видиме, всяко задълбочаване на интеграцията в еврозоната ще ускори един друг процес, дезинтеграция на периферията, която не е в еврозоната. Защото... Нека да уточним под периферия какво разбираме. Под периферия разбираме едни страни, в които има икономически, финансови и други проблеми, които са недооценени. Тоест това са страните, които не успяха да постигнат икономическото изравняване, което трябваше. Говорим, примерно за източната периферия, която е извън еврозоната. Да. Говорим за България, за Румъния, за Унгария. От тази гледна точка, пък ускоряването на интеграцията в еврозоната, то би довело до още по-голямо раздалечение. Кога очакваш това да стане? Аз мисля, че това тепърва трябва да се анализира, да се оцени в Брюксел. Мислиш, че още не е? Още не е. Не си дават сметка. Още не е. В момента предполагам, че те го мислят като някакви временни ексцесии, временни отклонения, временна нестабилност и клатушкане. Тоест не се оценява в дълбочина. Не се оценява в дълбочина, защото примерно конституционният проблем, който е в Унгария, той назряваше дълго време. Да. Нали, то беше ясно на къде. Но той имаше признаци за това, да. Имаше признаци, но за България също имаше признаци. Но тази политика и за България имаше признаци, и за Румъния имаше признаци. Нали? Но този елемент на неглижиране не води до нищо добро. Не води до нищо добро, защото не е маловажно да се получи някакъв импулс от източната периферия, така да не наречем. Ако тя тръгне да се възстановява икономически, нали? Ако тя тръгне по някакъв малко по-различен път. Какво би могло да причини това възстановяване? Най-малкото това означава на подпомагане на цялата еврозона, нали? Защото в момента България потреблението е намаляло. В Румъния потреблението е намаляло. Нали? Вие знаете, нали, че потреблението е една съществена част от брутния продукт. Говоря за цялата еврозона. Дори и самите западни компании не могат да продават своите продукти тук, както са ги продавали преди година или две. Смяташ ли, че прекаленото фокусиране върху еврозоната по някакъв начин подпомага този процес на дезинтеграция на източната периферия, въобще на периферията? Аз мисля, че с политиката, която предприе Европейската централна банка от миналата година, вече проблемите в еврозоната са овладяни. Базисно са овладяни. Нали? Никой не говори вече за разпад на еврозоната, за излизане на Гърция и прочи. Това, което трябва да се адресира в един следващ момент, е какво става с другите.